Здравейте, скъпи приятели! Пожелавам ви светъл Велик ден! Както се казва, Христос Воскресе! Наистина, нека този Велик ден да бъде изпълнен с много любов, светлина, сила, осъзнаване и повече доброта. Повече вяра в нас самите и повече искреност. Реших да направя това видео на живо, за да мога да ви разкажа какво мисли позитивната психология относно добродетелите. И разбира се, с тези добродетели накрая ще направим и една водена медитация, която ще ви помогне да се свържете с вас самите, да откриете вашите силни страни на характера и да се почувствате повече себе си. Да бъдете една идея повече в самите себе си. Така че, когато чуем добродетели, каква е асоциацията, която имаме? С какво свързваме думата добродетел? Добродетел е вярата. Добродетел е надеждата. Добродетел е емпатията във всяка една форма. Добродетел е и когато се чувстваме добре. Когато сме в така нареченото състояние на потока от позитивната психология, а което е състояние, когато не усещаме колко бързо преминава времето. Когато нещата просто се случват в поток и няма тревожност или усещане за застой. По време на празници е много важно да си отворим сърцата. Но не само по време на празници, а във всеки един ден от годината. Защото всички ние сме свързани, но празниците ни свързват още повече. Всички ние сме от една система и сме зависими един от друг. Нашите деца са зависими от техните учители, освен от нас като родители. Ние сме зависими от колегите, приятелите, семейството ни, продавачите в магазините или когато търсим дадена услуга. Зависими сме дори от технологиите. Зависими сме от интернета, от електричеството. Т.е. без интернет и електричество аз нямаше в момента как да направя това видео. Но сега нека се върнем към Велик ден и към добродетелите, защото Възкресението за мен лично е един процес и една трансформация, която започва отвътре навън и която е важно да се случи в нас. И за да се случи в нас е необходимо да имаме вяра. И да вярваме в себе си. Да бъдем благодарни на своите родители, на това, което сме, на нещата, които ни се случват. Да учим уроците, да има неща, за които да се потупваме по рамото. Това е Възкресението. Не може да очакваме промяната да дойде отвън. Промяната започва от нас самите, отвътре навън. И когато ние започнем да се променяме, тогава съответно започват да се променят и нашите модели и хората около нас, защото ние реагираме по друг начин. Много често сега покрай празници ние се виждаме с близки, с роднини, но ние не сме същите като миналата година на Велик ден или дори като миналата година на Коледа. Ние постоянно се променяме, постоянно учим уроци, постоянно ставаме една по-добра версия на нас самите. И трансформацията и промяната е постоянен процес, както и дишането, както и работата на клетките в нашето тяло, нашите дейности, системи, те също са свързани, както и ние сме свързани. Та въпросът е в момента да усетим къде ни е нашата нужда в тялото, която искаме да подсилим. И тъй като около празници има доста еуфория, ние работим свързани, боядисваме яйца, не сме на работа най-често. Съответно имаме неща, с които ние влизаме в различни състояния и преживяваме различни емоции. И оттам тези емоции могат да доведат до положителни или отрицателни чувства. Разбира се, надявам се да бъдат положителни, но в живота няма как да гледаме само към положителното. В живота има един пик, плюс и минус, както има и ден и нощ. И е много важно всеки един от нас да се сприятели със своята тъмна част, със своите страхове, с това, което на пръв поглед изглежда отрицателно. Това е нещото, което е ресурс. Нашите слаби страни, в кавички, могат да се превърнат в силни качества. Съответно, ние така може да се научим да се осмеляваме, да действаме, да бъдем по-енергични и да развиваме и разгръщаме себе си. На теория нещата са много прости, но на практика са много сложни и трябва много постоянство.
Нито едно видео ще ви промени живота, нито един курс. Това е факт. Затова промяната трябва да бъде желана. Съветвам ви да се опитате да променяте нещата, за които сте готови. Нещата, за които вие имате ресурси. Нещата, за които имате сила и които смятате, че в момента са ви актуални теми. А не нещата, които ще ви бъдат актуални след година, 2, 3, 5 или 10. Затова сега ще ви предложа една кратка медитация, която ще ви свърже с добродетелите и в която ще може да интегрирате радостта, еуфорията, оптимизма покрай празниците, а и не само. Защото празниците понякога пък са свързани и с по-негативни чувства. Много хора усещат самотата по време на празници. Студенината, носталгията към миналото, към традициите. И аз вярвам, че тези хора стават все по-силни с времето и в един момент те също ще бъдат свързани. Затова нека се свържем с нас самите, защото нашата цялостност ще ни доведе към едно по-добро утре. Едно по-добро и по-позитивно утре. Това, което е преминало назад, за съжаление няма как да бъде върнато. Тоест, колкото и да мислим назад, колкото и да имаме носталгия за миналото, ако имаме незатворени врати, те си стоят назад. И енергията няма нужда да изтича натам. Далечното бъдеще пък може да ни доведе до тревожност и пак няма да ни свърши работа. Затова това, което имаме, е тук и сега. Настоящето. Нека го ползваме по най-добрия начин. Свързани, изпълнени с любов, светлина, сила, с осмеляване, с всички добродетели, с цялата сила на нашата вътрешна вяра. И не само. Затова сега ви каня да затворите очи и да се свържете с вас самите. Наблюдавайте своето дишане и издишане. Дълбоко вдишвайте и издишвайте. Може да вдишате през носа и да издишате през устата. Мислено може да проследите тялото си, като започнете от главата към краката. Идеята е да изтласкате цялото напрежение. Проследявате челото, очите, челюстта, гърлото, надолу. Изтласквате. И там, където усетите тежест, просто може да издишате, да освободите. Дишвате и издишвате. И се свързвате със себе си. Това, което имаме ние, наистина е нашето тяло. И трябва да го чувстваме, да го чуваме. Изтласкайте цялото напрежение към центъра на Земята, към ядрото на Земята. Нека от краката просто цялото напрежение да изтече към Земята. Освободете страховете, нормите, напрежението, стреса, всички блокажи, всички модели, всичко, което ви тежи. И направете това сканиране и от към главата, от страната на гръбначния стълб надолу. Тоест, изтласкайте напрежението и от към гърба. Освободете се от всичко, с което сте се натоварили, всички тежести, товари, чужда отговорност, чужда вина. И когато изтласквате, усетете силата във вашето тяло. Усетете силата в ръцете си, в краката. Усетете и енергията в сърцето. Отворете си сърцето. Отворете си сърцето за любов, светлина, сила, емпатия. Усетете как сте свързани в една система. Как всеки е свързан с другия. Усетете енергията в сърцето си, как резонира с вашето дишане и издишане. И отворете сърцето си за вашите силни страни на характера, за вашите добродетели,
за вашите вътрешни ресурси. В този момент може да кажете да на живота, на любовта, на вярата, на вътрешната сила. И усетете кое е нещото, за което копнеете в този момент. Кое е нещото, което желаете най-много. И се опитайте да си го позволите. Опитайте се да го почувствате в цялото тяло. Усетете и почувствайте във вашето тяло, кои са вашите неща и копнежи. Кои са вашите добродетели, желания, вътрешни ресурси. Кои са вашите вярвания. Може да подкрепите този процес, като си кажете някое положително утвърждение, положителна дума. Усетете как силата е вътре във вас. Вижте в настоящето човека, който сте. И си дайте сметка, че този човек е различен от човека преди 1 година, преди 5 или 10. Дайте си сметка, че същия този човек е преминал през много различни етапи и периоди. Но към днешна дата би трябвало да е най-силен, да има най-голямата опитност, след като е достигнал до тук. И усетете в сърцето си на какво казвате да в този момент. За какво си отваряте сърцето. И си го отворете, кажете, изкрещете с целия глас да на живота, на любовта, на щастието, на изобилието, на партньорството, на вашите теми. Може да си представите пред вас любима картина или място. И да усетите как се разгръща любовта ви от сърцето. И да усетите в дланите силата, която имате. Усетете силата в вашите длани. Почувствайте я. Може дори да ги поставите в някоя част, на която искате да отдадете енергия. Ако искате да отдадете енергия на сърцето, на гърлото, на главата, на колената, няма никакво значение. Ръцете знаят къде. И отдайте енергия на това място. Усетете топлината във вашите ръце. И си благодарете за нещата, които сте постигнали до този момент. Благодарете на себе си, на Вселената, на вашите родители, на вашите вътрешни водачи. Благодарете за това, което сте. И си представете около вас любимият ви цвят. Около цялото ви тяло. И усетете как този цвят продължава да ви зарежда с положителна енергия и да ви кара да се чувствате по-спокойни, по-балансирани и по-хармонични. И насочете мислите си към сърцето. Усетете какво е щастието за вас в този момент. От какво имате нужда, какво искате да разлистите, да разгърнете, да развиете. Кое е нещото, което си позволявам? Кое е нещото, за което съм готов? И нека това нещо да се разгърне из цялото тяло. Нека вдишваме любов, щастие и изобилие. И да освободим тежести, товари, ако все още има такива. Може в този момент дълбоко да поемете въздух, да вдишате и да издишате с цялото тяло, да не остане никакъв въздух в тялото при издишване. Дори може да вдишате през носа и да издишате през устата. И благодарете на себе си, че станахте част от това преживяване. Че си позволихте да се свържете с вашите добродетели, с вашите копнежи и да подсилите вашето вътрешно осъзнаване.
към свързване с другите и с вас самите. Нека накрая на тази медитация да помислим и да дадем енергия на нашия оптимизъм. Защото оптимистът е този, който вярва. А нещата се случват, когато вярваме в себе си. И чрез себе си, чрез нашия оптимизъм, помагаме и на другите да развият своите ресурси, силни страни и положителни качества. Нека поетапно тези образи да изчезнат и преди да отворите очи, отговорете пред вас самите си честно. Кое е нещото, от което се нуждая днес, за да бъда една идея по-щастлив, за да се почувствам една идея по-спокоен? И съответно да си го пожелаете и да го усетите как се разгръща в тялото. Да си го позволите, да си го представите, да се усетите готови за това нещо. Може до вас да си представите любимите хора, семейството, партньора, децата и да благодарите на себе си. В края на тази практика може да напишете вашите желания и копнежи. Това, което съм готов да допусна в своя живот. И да осъзнаете, че наистина сте готови и наистина от вас зависи да го допуснете. То няма как да дойде отвън като магическа пръчка. Той идва отвътре навън. Така че напишете честно пред вас, в този момент от своя етап съм готов да работя върху, защото желанията наистина са работа. Много се радвам, че тази вечер бяхме заедно. Ще оставя запис на нашето видео и медитацията и практиката, за да може всеки, който има нужда, да си ги направи, да си ги допусне. Не е нужно за тази практика да бъде Великден или някой специален празник. Тя просто ни свързва с нашите добродетели, с нашите вътрешни желания и копнежи. Така че е много хубаво да се практикува вечер, а защо не и сутрин. Може да я споделяте с приятели, които искат да балансират себе си, да освободят напрежението и да развиват себе си. Аз лично се чувствам доста по-позитивен, доста по-леко и доста по-отпуснато в края на тази практика. Надявам се и вие така. Пожелавам ви една прекрасна вечер, изпълнена с много хармония, любов и светлина и светли великденски празници.